на улицата са престъпно ниските доходи, с които сме принудени да покриваме основните си жизнени необходимости, а истинската дума за това е рекет. Сред исканията са промяна в изборния кодекс, свикване на Великонародно събрание и налагане на мораториум върху делата на банките. Моите искания са да не е бъдещо терминал 2, а да останем в тази държава и да развием нещата както трябва. Тук не говорим да вземем на дядо Иван нивата и да я сложим в ТКЗС-то, а говорим за това България наистина да си върне едни стратегически обекти. България! България! За един по-добър живот, за децата, за възрастните. Не може стотинките да броиш и да те товарят във всеко едно нещо. Да развеяме великото българско знаме! Да разбере този народ, че сега е момент. Сега е момент. Че като изпуснем този шанс, после много трудно ще стане. Мафия! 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 Елате с нас! Протеста е за вас! Елате с нас! Протеста е за вас! Да не допуснем ново робство в държавата. Да се освободим от монополите, да рационализираме банките им. Правителството не само, че е смъкнато, хората в момента искат затвора за тези политици, които са предали, които не са предали само, които са, грозна е думата, нали? Които са предали, продали държавата майка. Това, че 89-та година някой беше казал викайте танковете. Петър Младенов. Да. Това означава, че сега просто това ще се случи. Ще дойдат танковете. Рано или късно това ще стане. Между другото има апаратури, които са големи колкото това студио, като една стая. 5 са. Едно в центъра на София, другите са 4-те по крещата на София. Излъчват вълни, които правят така, че мозъка на човек да бъде в едно полусънно състояние, да бъде като точно когато има такива протести под формата на и граждански такива, точно тогава пускат това облъчване. И то какво облъчва хората? Стават агресивни или да спят? Да заспят. Кучетата бяха като неадекватни, само като ги погледнеш. Аз точно тогава снимах 2 предавания, вечерта и сутринта. Аз бех като... Какво да ти кажа? И моята епифиза бързо ги улавя тия неща. И разбираш, че облъчват в момента абсолютно. София. Само София или в други градове? Големите градове ги облъчват хората. Кой държи тия апарати за облъчване? Информацията ми е, че всичко това идва от Америка. Един вид ти ще бъдеш като овца. Не визирам себе си, а населението. Да. Вие не трябва да дигате бойкоти. Защо искат американците да ни командват? Американците искат тук за 100 години да вземат да ни оберат държавата. Окей. Вие обрахте тая държава. От нея почти нищо не остана. Но не могат да вземете духа на хората. Тези граждански сега стачки и всичко това, което се случва, и това облъчване, хората вече в България, един вид са вакцинираните, те получават имунитет към тия вълни. Да, и дори да ни облъчват, няма да ни... Не, ние вече сме като плъховете станали и да ме облъчваш, нищо не мога да направиш. А Бойко Борисов знае ли, че ни облъчват с тия апаратури? Всичко се знае от всеки един от правителството. Защо разрешават да ни облъчват? Аз съм против, не искам да ме облъчват. Никой не иска. Так вот, дело в том, что кроме того, что существуют еще такие методы, как просто водку перелезать, наши враги используют, так называемое пси-оружие, если кто не знаком.
прежде всего, влияние. Поэтому почему нужно было уничтожать альфа-носителей? Потому что, почему нужно сохранить на уровне разумных животных? Потому что если население будет сохранено на уровне разумных животных, то оно элементарно управляется пси-оружием. И это пси-оружие было применено, воздействовало на массы. И для того, чтобы комментировать такие наиболее известные моменты, я могу привести вам пример из Нового Завета, потому что там прекрасный пример применения этого пси-оружия. Так вот, дело в том, что то же самое в Новом Завете написано. Помните, когда Христа, реального Христа, правда, в XI веке вели тогда на распятие, там все люди него плевали, чертыхались, спаси себя и так далее, и так далее. Помните, да? Интересный момент. Да? И потом, когда Понтий Пилат предлагал спасти его, он ничего не смог, он сказал, умывая свои руки и так далее. Помните, да? Значит, на вас несет ответственность. То после того, как он был распят, через несколько минут после того, как он распят, все те, что кричали, проклинали, плевали в него, тут же падали ниц и плакали и так далее. Это вот в Библии, в Новом Завете, они просто идиоты полностью. Они привели пример применения, так сказать, пси-оружия такого на массовых действиях, чтобы показать, как можно манипулировать массами. То есть пока им нужно было управлять массами, они управляли. Когда добились своей цели, им уже больше не нужно было управлять. Они говорили, зачем, уже цель достигнута, больше не нужно. Вот то же самое применяли в России, между прочим, во время революции. Применяли те же самые, только гораздо более совершенные механизмы, генераторы, которые влияли на массы, превращая в стадо баранов. Есть определенные технологии, раскачки, введение состояния толпы и управление толпой. Наши враги, к сожалению, прекрасно знают. Плюс к моменту революции действительно очень многие были уже уничтожены, и под действием пси-оружия, так называемого, многие люди сейчас, если на вас направят пси-оружие, реально, то вы будете ходить как теленок на поводке, поверьте. И что вы сделаете? Ничего, потому что вы не имеете. И вы не имеете возможности, даже потому что вы не понимаете, что на вас действует, как на вас действует. У вас нет защиты, и никогда не сможете защитить этого. Вот этим-то я не пользуюсь. Теперь у них это оружие нет, оно уничтожено. Поэтому люди начинают просыпаться, потому что когда на них было воздействие мощное, они не могли проснуться, потому что под воздействием находясь, они не управляли, даже мыслями своими не управляли. А после того, как уничтожено было, люди стали просыпаться. Но это не значит, что все уже готово, уже можно успокоиться и так далее. Потому что пока люди сами не соберутся, не станут действовать, пока люди не перестанут быть рабами в душе, потому что большинство людей остались рабами в душе. Вот пока мы не живем в себе, в каждом из нас рабов, мы и останемся рабами.